Здравейте, приятели и любители на подводния риболов! Здравейте на всички, които обичат морето! Аз се казвам Валентин Люцканов и започвам една поредица от кратки филмчета, свързана с подводния риболов. Целта ми е да бъда полезен на тези, които сега започват своя път в подводния риболов и в своето гмуркане, тези, които са открили това хоби и тепърва им предстои да навлязат в дълбините на нашето море и на самия спорт. Поредицата сме я кръстили под повърхността и ще представлява няколко кратки филмчета, в които ще се опитам да обясня основните функции на екипировката, необходима за подводен риболов, с което се надявам да бъда полезен на всички любители на морето, на всички, които тепърва ще се отправят към морската шир. Идеята е точно това, да бъда полезен на тези, които сега започват, не толкова на тези, които вече са напреднали и имат някакъв опит, макар че мисля, че и за тях би било полезно да чуят някои нови неща. Аз, например, много обичам да слушам хората, когато обясняват за подводен риболов, без значение колко са опитни и колко не са, защото винаги мога да науча нещо ново. Самочувствието ми да застана пред вас и да започна тази поредица идва от това, че вече 30 години се занимавам с гмуркане и с подводен риболов. Също така съм участник и по състезания, така че мисля, че имам достатъчно опит в това поле и бих искал да предам част от опита си на по-младите, на начинаещите. Хубаво е да откривате топлата вода сами, наистина в случая е така, в случая с гмуркането имам предвид, но все пак някои основни неща няма да е лошо да ги знаете предварително, за да спестите време. И без това сезона не е достатъчно кратък и напредването в този спорт се случва много бавно. Избрал съм темата на първото предаване, на първото филмче да бъде за неопрените. Както виждате, сложил съм няколко неопрена тук пред себе си. Искам да кажа най-напред основната функция на неопрена каква е, а именно тя е да предпази тялото ни от бърза загуба на топлина, да запази топлината на тялото ни. Водата е почти 500 пъти по-плътно от въздуха, което означава, че топлообмена става много бързо и ако не сме екипирани, много бързо ще не стане хладно. Затова са създадени и ние използваме неопреновите костюми, за да се предпазваме от това нещо. Другата функция, която изпълнява неопреновия костюм е да ни пази от околната среда, от това да се ударим в камъни, да се нарежем по мидите, от опарванията на медузите. Но основната функция, както казах, е да запази топлината ни и да удължи престоя на гмуркача в водата. Има няколко вида неопрени, за които искам да спомена. Освен дебелината, в която се различават, има от 1 мм до 10-12 мм неопрени. В зависимост от това каква е температурата, се използват различни дебелини на костюмите, логично. Но искам да обърна повече внимание на материала, от който е изработен неопрена. Най-грубо казано, това е една гума, в която има въздушни мехурчета, които всъщност играят ролята на изолатора. По-важното е самия материал, от който е направен неопрена, в смисъл дали има плат отвънка, дали има плат отвътре, дали има плат от двете страни, дали изобщо няма плат. И да отлича така основните разлики и плюсовете и минусите на всички варианти. Сложил съм няколко неопрена пред вас. Този неопрен тук е с хеланка отвънка. Хеланка се нарича плата, а отвътре е гол неопрен, вендуза. Предимството на този неопрен е, че плата отвънка играе ролята на един предпазен защитен слой за самия неопрен. Прави го по-издържлив на външните влияния, на скалите, на мидите. Удължава живота на неопрена при всички положения. Това за мен е най-добрият вариант за начинаещия харпунджия, начинаещия гмуркач, най-вече харпунджия всъщност. Хеланка отвънка, плат отвънка, а отвътре да е вендуза.
Вендузата, т.е. гол неопрен, вендузата прилепва по-добре по тялото, не остава празни пространства, не остава място, където водата да се задържи, което означава, че е много по-добър топлоизолатор, отколкото другите неопрени, отколкото ако има вода между тялото и костюма всъщност. По-лесно се облича, т.е. вниманието, което трябва да отделите при обличане е малко по-малко. Този тип костюм е издържа на по-сериозно дърпане при обличането. На неопитните харпунджи би било по-лесно да облича такъв неопрен без да го скъса, отколкото голия, например, който изисква малко повече внимание и малко по-различна техника при обличането. Както споменах вече, голите неопрени са отвънка гума и отвътре гума. За мен това е най-добрият вариант. За мен като опитен гуморкач говоря, като опитен харпунджия, защото те са най-топлите. В момента, в който изплувате на повърхността, слънцето веднага огрява гумената повърхност, изсъхва моментално и вие усещате топлината на слънцето върху тялото си. Това дава допълнителна топлина, което води след себе си усещането за по-добър комфорт. Отвътре пак е вендуза за по-хубаво прилепване към тялото, за по-добро задържане на топлината. Недостатъка в случая е, че трябва да сме по-внимателни при обличането най-напред. После трябва да сме по-внимателни докато сме във водата. Как се опираме по самото дъно, къде заставаме, да бъдем по-внимателни в движението си, за да не го блъскаме в скалите, да не го нарежем на миди. По-бързо заминава, живота му е по-кратък. По мое мнение, максимум 2 сезона такива костюми се ползват. Естествено, ако бъде пазен, ако се полагат грижи за него и подобаващо, може да изкара и по-дълго време. Минавам съвсем накратко през тези особености на костюмите, но се надявам, че схващате основната идея. Третия вид костюм, който съм представил тук да ви покажа, е с хеланка отвънка и с хеланка отвътре, т.е. от двете страни е плат. Както се досещате, този неопрен се облича най-лесно. Най-малко внимание при обличането се обръща на него. Издържлив във времето е. Може да се облича на сухо. За мен е един добър вариант за студените месеци, когато не трябва да се мокрите, а може да го облечете направо като анцунг и да влезете във водата. Естествено, то е с най-малката топлоизолация, но в опита в годините, които съм ползвал такива неопрени, достатъчно време може да ви осигури достатъчно време за един добър излет за тези, които са малко по-екстремни, тези, които влизат не само в летните месеци, а тези, които влизат и в по-студените месеци. Естествено, може да се ползва и през лятото такъв неопрен по-тънък, например, но смятам, че в летните месеци другите неопрени са един по-добър избор. Стараех се да бъда възможно най-кратък в разказа си за костюмите. Надявам се да съм бил полезен с тези няколко изречения. Все пак, ако имате някакви допълнителни въпроси, винаги може да зададете за да дам по-конкретни отговори. Моля, не обръщайте внимание и на марките, просто имам такива костюми, такива съм показал. Целта на тези филмчета не е да правя реклама на каквато и да е марка. Целта е да подпомогна начинаещите с опита, който съм натрупал през годините и се надявам в тази си част да се справя. Това е, както казах, първото ни филмче от поредицата. Ще има още много, надявам се, живот и здраве, в които да отделям внимание и на останалата част на екипировката. Освен неопрените, ще говорим за маските, за шнорхелите, за харпуните, за плавниците, за коланите, за ръкавиците, за чорапите, за буйовете, за всичко общо взето, което е необходимо за подводния ловец. Както виждате, на брега на морето сме, времето е страхотно.
Слънчево е, топло е, въпреки че сме в началото на есента. Сега ще направим едно влизане и по време на обличането на неопрена също мога да дам още няколко съвета от практиката, за да бъда още по-полезен на вас. Сега ще ви покажа аз как си обличам неопрените и ако сметнете, че е добре, може и вие да се ползвате от това, което ще демонстрирам. Наливам сапунена вода. Това е моят начин на обличане на неопрените, дори и в най-топлите летни месеци. Разбира се, винаги мога да го облечете в морето, но аз лично избягвам да го правя това нещо, защото остава винаги един слой вода, която после изчезва между тялото и неопрена. За съжаление обаче солта не изчезва и има някаква предпоставка да се протриете по местата, където се сгъвате най-често. Естествено това най-често се случва зад коляното. Затова винаги се обличам по този начин, правя сапунена вода, наливам вътре в неопрена, поливам и себе си малко и така го обличам. Сега един много тънък момент, който също може да заимствате. Начинът, по който обувам чорапите, мисля, че е най-добрият начин. В смисъл да не се подгъват. Това, което правя, е така да ги пусна надолу, както си правихме като хлапета чорапите, ги навивахме на ролце. После по същия начин навивам на ролце крачола, вдигам нагоре чорапа, в същото време навивайки крачола нагоре, чорапа така и после пускам крачола отгоре. И се получава перфектно захапване, без да има гънки на чорапа. Мисля, че това е много готин начин за прилепене, за обуване на чорапите. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time.